интервюто е като първа среща, нали? Мисъл, ти преувеличаваш и другия преувеличава, но важното е да се хареса. Това е яко. И съответно факт е, че и двете страни преувеличават, и двете страни се представят в някаква малко по-добра, как го кажем, по-добър ъгъл, отколкото са. Надкаст, епизод 4. Този път имам не един, а двама гости. Това са Мишо и Найден. Повечето вас, предполагам, ги познават от Nerds to Nerds подкаста. Слушайте го, след това ще поставя линк в описанието. Тук ви направих една мазна рекламичка. Малко рекламка. Някои думи за вас? Едно изречение? Ами, Мишо, давай първи. Аз се казвам Михаил Кочанов и по-известен като Стилгър в интернетите. Аз мисля, че от тази реклама няма много файда, защото те, дето ще слушат това подкаст, сигурно слушат и нашия подкаст, защото те нека да има много опции на български, така че предполагам аудиторията се препокрива на 95%. Може, да, предполагам. Надявам се вашата аудитория да слуша и мене, нали? Ама... Какво да прави друго? Аз нямам много опит. Да. Аз искам да обявя, че тази седмица няма да имаме епизод и то принцип, защото намързиваме, ще казваме, че защото нали, мога да слушат тоя. Добро оправдание. Абсолютно, да. Но истината е, че намързи. Ами, добре, еми, аз казвам Найден Гочев и горе-долу се занимавам с разни джава неща. Плащат ми някакви фирми да правя някакви сайтове от време на време и като цяло, освен Nerds to Nerds подкаста, се занимавам с организиране на някакви семинарчета на българската Java потребителска група, където всъщност сме петима лидери, не един. И аз съм един от петимата. Организираме конференции, каква е онова. Включително и сега планираме да организираме във Варна събитие, обаче още се чудим дали да е септември или октомври. А, добър. Ами, направо кажи някои думи за това, всъщност. Нещо, лектор, теми, не знам. Значи, всъщност, каква е цялата идея? На времето, като българска Java потребителска група беше създадена, почнаха се появяват разни семинари в София. Преди около 2 години, може би 3 години всъщност, с другите 4-ма решихме да правим всеки месец семинар в София. И така, горе-долу продължи една година и решихме, айде да правим сега хубава конференция, като аз исках някаква безплатна хипстърска конференция. Обаче SAP и някои други фирми казаха, пичове, дайте да направим нещо грандиозно и готино и направихме J-Prime. J-Prime е скъпа конференция, скъпа, 140 билет, не най-евтиният билет в България за конференция, но все пак е неплатена. Като след като направихме въпросния J-Prime, аз, защото се набивах на идеята за хипстърска конференция, а пък и видяхме, че няма много лектори от България, които искат да участват на голяма конференция, защото хората се притесняват и така нататък. И решихме да правим J Professionals евентите, като идеята на тия J Professionals евенти, които се случват на всеки 3-4 месеца, не само в София, но идеята е хора, които никога не са били лектори, да излезнат и да направят лекция. Да се престрашат, да видят, че не е страшно, да е забавно и съответно после и да участват на J Prime. Вече сме имали такъв лектор, Коцто изнесе лекция в Пловдив, беше сега лектор на J Prime. Но идеята е точно това, да има някакво българско комьюнити на лектори и не само. И съответно отделно и да рекламираме Java в и българската Java потребителска група в градове извън София, тъй като идеята да е българска е, че не е софийска, тя е българска, даже не е само за България, нали? И сега общо заето аз говорих с разни представители на организацията студентската в Техническия университет да ни помогнат с някакви локейшни и такива неща във Варна и те ме посъветваха да я направим октомври, за да се върнат студентите. Като идеята е, че ние сигурно ще анонснем този месец с Call for Papers отворен. Идеята е да направим 6-7 лекции, от които поне 2-3 да бъдат от някакви локални хора от Варна. Там ще е едно момче, който събмитна, който писа вече в една тема 6 теми, които са супер интересни, но идеята е да има и познати лица,
И Не вече може да направи сам конференция този човек. Да, той това каза Иван от Java User групата. Вика, мога да направим спокойно конференция само с него. Но, но идеята е наистина да има предимно варненци и така предимно хора от Варна, като съответно ние да покрием дупките, така че да станат 6-7 лекции, ако няма достатъчно хора от Варна. Иначе сме правили до сега в Пловдив, в Велико Търново, в София 3 пъти, ако не се лъжа, или 4. Такъв безплатен евент. Тоест, аудиторията е студент, защото ако... Аудиторията е, който обича Java. Защото аз щях да кажа, че септември пък е края на сезона, между другото, и понеже лятото вече тенденциозно последните 2-3 години леко се измества по-към към септември, нали? Септември е супер яко време да направиш море. И много хора, и от друга гледна точка пък е малко по-евтино. И от друга гледна точка има доста хора, нали, във Варна и септември месец, което е удобно, нали, може да се читаш с ходенето някаква така конференция, но да я знам, вие се знаете. Абе, аз по принцип за септември не сме решили, всъщност аз съм взел контакти на 4 хотела, където има така готина зала за поне 100 човека. Ще трябва да им звънна да видя колко са available и колко са, кога имат празни слотове уикендите и съответно те реално са 3-4 уикенда там септември и октомври, тъй че горе-долу на база на това ще нагласим деня. Но искаме точно това. Друга ценност ще проверя за място, за да можем да анонснем call for papers с фиксирана дата. И също така, ние съответно от Java потребителската група, тъй като събираме някакви пари от спонсори, от тази година всъщност всички средства от J-Prime, които останат отгоре, съответно се даряват на Java потребителската група точно за тия евенти, но ако има фирми локални в въпросния град, примерно във Варна, които искат да купят кафето, залата, храната или някакви бири след евента, ще първо ще почнем да звъним на такива фирми. Ако са спонсор на каквото и да е, съответно само тяхната реклама ще е на това място. Нали? Било то в залата, или било то докато обяда, или било то на кафето и така нататък. Добре. Харесвам идеята, защото тук във Варна... В смисъл, аз имам поглед върху нещата, които ме интересуват общо взето казвам. Но такива конференции технически май няма много. По принцип няма кой да ги организира. Няма тук... Бого Шопов ще да прави една тук във Варна, ама нещо се размина работата. И това лято аз знам само за Варна Конфи, сега тая, нали, която ти споменаваш. Но да, дано стават повече такива събития. Ами супер, може като го анонсните да пратиш линка да го добавя там към... Добре, да. Към този епизод отдолу. Добре, да кажете някои думи за Nerds, как започна цялата идея? Всъщност колко епизода? 80 и нещо ли бях гледал? Колко са 89 сме до сега, въпреки че практически са 88, защото едното не е много епизод, там дето Ванката ни напуска. По принцип Nerds беше на Ванката идея, той загадка става въпрос, Иван Ванков. Той правеше преди това, той винаги прави някакви неща за комьюнити и така нататък. Имаше един момент, дето правеше едни видеа, където отговаряше на въпроси. Ей така, някакви хора му пращаха по мейла и той се записваше. И много хора го гледаха. Той според мен има много фенове сред така по-младите ентусиасти. Нали, покрай уроците му и тези неща, които прави. И ми вика, дай да направим такова, да записваме двамата, като идеята му беше да има, да не е едностранно, нали, защото ние с него сме били колеги, приятели сме много давна, буквално на първата ми работа, където работих и той работи там. Не сме работили заедно по един проект, но в една фирма. И той... аз понеже винаги отговарям някакви коментари на нещата, които той казва и споря, той искаше да направим, нали, да, като подкаст, който да има две гледни точки. Аз тогава исках да имаме техническа част, където се говори нещо смислено, защото аз съм казал много пъти, за мен тази част новините
да има какво да коментираме в коментарите по-скоро, отколкото такова, но аз винаги настоявам да има полезна част. За съжаление, не всеки път може да оправим нещата с времето и така нататък. И го направихме така на две части. В едната, която коментираме новините, което са клюките, както аз им викам. Другата част, нали, е някаква, която би била полезна. И така, примерно, ако на някой му са, примерно някой не е програмист, пък иска да слуша някакви как се коментират и говорят глупости за IT новини, може да слуша. А ако някой иска да чуе нещо, дето евентуално може да му е полезно, може да слуша само втората част. И така го направихме и докато един момент Ванката, който принципно има тенденция да започва много проекти и да ги после да ги оставя, пък и нали, беше започнал още някакви проекти и му дойде нагоре и се отказа от подкаста и тогава се чудих какво да правя и намерих Найден и Алекс, с които продължихме да го правим. Сега гледаме, за да не бърнаут не миние, правим епизоди така, когато има вдъхновение. Нали? Малко на този принцип и поразредихме. Да, като всъщност аз наскоро се джойнах. Аз мисля, че бях третия всъщност. Не знам, Алекс, да беше преди мен, но аз мисля, че научих дизайн в Полски университет и като цяло винаги спорим, защото той най-вече ползва някакви демотехнологии и такива. А той Мишо, го гледам бая спори. И с Фейсбук се е... Да. Излизате, вече... Мишо, твоето ми е постоянно. То па, защото най-ден хич не спори. Айде, молите се. Мен поне не ме банват. Да, са няколко пъти баннат от Фейсбук вече третия акаунт правя за неистинско имаме. Фейк акаунт. Да, българи последно. Явно са ме рапортували. Сега не се логвам от телефона, защото подозирам, че втория път ме баннаха. Това беше такъв инстант бан. Без опция да смениш името. Ама баннаха, предполагам, защото свързаха стария с новия акаунт. Сега не се логвам от телефона. Ама това... В смисъл самия Фейсбук да бамва или просто хората от някаква група решават? Не. Значи, получих съобщение, че името ми не е истинско и имам някакво време да го фалшифицирам. Аз фалшифицирах шофьорска книжка, изпратих име, но не ми отговори човек. Смисъл, отговори ми бот, дето ми вика, този документ не може да бъде използван за верифициране, прати шофьорска книжка. И аз пращам пак и получавам абсолютно същия отговор. И може би има някакво AI, което преценява, че това име някак да е истинско или с много малка вероятност и изобщо не те пуска до човек да стигнеш. Така, да сега някакъв брейнсторминг, аз не знам. А втория път, като си направих акаунт, добавих някакви хора, логнах се от телефона и с един ден получих бан. Такъв този път без опция да се сменим името. И сега съм с третия акаунт, с който не се логвам от телефона. Я пробвай се логнеш от телефона, ако пак те банна, ще знаем, че е заради Microsoft. Не знам дали ще от Microsoft, защото е девайс ID-то. Но... Microsoft са ли да. Да. Добре. Подозирам, че първия път са ме нарепортвали някакви, дето ги налях. Не, но... За неистинско име, но втория път си беше автоматичен. Въща работа. Добре, аз, защото съм си от Варна, Мишо, ти си от Асеновград, а пък Найден от София, ремонт? Найден от Пловдив живее. Аз съм от Пловдив всъщност. Okay. Абе, всъщност не съм от Пловдив, защото се доказва, че малко лъжа обикновено така, че съм от Пловдив. Ма тел живота съм живял в Пловдив, като изключвам последните 8 години. Но всъщност съм от Кърджали, където никога не съм живял. Това не се брои. Топ тая лак, аз съм от София, защото съм се родил в София. После сноп. Някъде на третия месец реших да се премести, защото не ми харесваше този град. Аз по принцип съм тогава, трябва да кажам, че съм от Търговище, всъщност аз там съм родил, съм живял при 18 години, нали? Ама последните 10, да кажем, там живея във Варна. Бачкате ли ремоут всъщност? Или не е ремоут? Аз работих 2.5 години ремоут. Правихме, всъщност ние още правим стартъп, където я правим e-commerce платформа на Java, подобна на разни други Java платформи, които ние сме използвали, ама не сме доволни от тях. Но от октомври ми се налага да работя в офис. Най-вече, защото правим проект за клиент, нали, и съответно работя в офиса на клиент.
Но определено ми липсва ремоут работата и определено като свърши този проект, задължително съм пак ремоут. Аз Асеновград се намира на от гара до гара разстоянието 18 км. Зависи от коя точно точка, може да е по-малко от Пловдив. И аз винаги съм работил в Пловдив. Може би сега за първи път след няколко седмици ще работя ремоут, въпреки че той ремоут не знам какво точно означава. В смисъл, че ще работя вкъщи, но защото ще сменям работата сега и ще и аз в един стартъп ще се забъркам, въпреки че не е мой стартъп, аз съм такъв на заплата. Но за първи път ще видя как ще ми се отрази. Подозирам, че не е добре. Иначе имам такъв проект, който по няколко час седмично бачка, ама не го третирам като работа фултайм ремонт. Това е между другото. Аз защото вчера или онзи ден там се опитвах да се сметна годините, в които работя ремонт и се оказа, че са някъде около 6 или 7 нещо такова, тогава работи така. И през тия години много хора са ме питали, нали, как бачкаш, аз към така, аз си бачкам от къща, нали, те, о, къв кеф, нали, няма кой да ти пречи някакви такива неща, обаче истината е, че има и много минуси тая работа, нали, да бачкаш по този начин. Според вас какви са лошите черти на този вид работа? За мен лично това е естествено не тая комуникация с колегите, нали, но чисто защото аз работя за продуктова компания. Примерно, има адски много неща за продукта, които аз не знам, нали? Защото аз не съм в офиса. И това за мен е най-големия минус. Нали? И дали, аз според мен малко съм се изкривил сега, примерно, защото като отида в офиса и някак съм супер зле там от към продуктивност. Почти, не нищо, ама нали, свършвам много по-малко работа, отколкото. Ама всички хора са така, човек. Това е лошото в офиса. В смисъл, аз тук само да кажа, не мисля да дам един съвет, мисля да знаеш, първите 3 месеца са гадни, следващите 3 стават окей, след 6 е супер яко според мен. Обаче ремонт работа не означава работа от къщи. В смисъл, това е малко... Да, голяма част от работата си от къщи, обаче това, което аз забелязах за мен, е, че от време на време трябва да излизам с хора. И съответно, за да излизам с хора, не знам във Варна как стоят нещата, обаче в София има адски много коворкинг спейсове, които са средно по 16-17 дена на ден. И съответно, ако ще е един ден в месеца, отиваш бачкаш коворкинг спейс, или 2 дни, или веднъж седмично. Примерно аз, естествено, зимата му мързи да излизам, но пък лятото ходих по-често, примерно на 2 седмици по един ден. И там виждаш някакви други хора, забъркваш да пиеш бира с някакви хора, нали, не я пиеш сам вкъщи. Аз преди 2 или 3 седмици, също може малко повече, тук ползвах един доставчик, квартален, и понеже кабелянето беше по някакви дървета и му дразга кабелите. И защото нямах нет вкъщи, нямаш как да работя, и лапа, Варна лап тук е на една минута от къщи. То е буквално оттатък улицата, нали? Трябваше да работя там примерно около 10 дена. И всъщност установих, че това нещо е, както казваш, нали, мога да потвърдя и смятам да го правя, да ходя примерно 2-3 дена в месеца, да си бачкам там точно поради тая причина. Просто да общувам с някакви хора, нали, различни от децата ми и жена ми. Нали, мен тая работа не ме притеснява много с хората. Това ще намеря аз някакви хора. Ама аз съм много мързелив и не знам... Аз в офиса съм много мързелив, обаче в къщи вече не знам кога дивана е тук. И изобщо и StarCraft-а ми е на същия компютър. Не знам изобщо как ще успея, нали, нещо. Аз съм пробвал по мои проекти, моя легендарен StarCraft 2 ап за Windows Phone, който го правих 5 години. Просто е така, още сядам да програмирам и след малко не програмирам, нали. Така че мен това ме притеснява много. Отделно пък за тези co-working space, аз супер много мраз да работя на лаптоп. Обичам да имам 2 монитора и, нали, процесора да няма U отзад в след номера там за ultra low power и така нататък. В този смисъл не знам, нали, обичам и да имам клавиатура голяма, десктоп клавиатура и мишка отделна и така нататък. Така че не съм много, работните ми станции не са много мобилни в този смисъл.
Сега ще видим, между другото, ние сега се оговаряме още за това, може и дори да не стане ремоут работата, ами да стане в някакъв офис или пък няколко дни в офис и така нататък. Но ще видя тази работа, по принцип не съм много такова заради мързела ми, а не точно заради това, че няма да има хора и така нататък. Аз пак ще намеря там да излизаме за обяд и така нататък. Ама не, то въпросът не е обяда само, въпросът е даже глупостите в работно време, в Е, смисъл от време на точно време, там small е, talk. това е, Не, да. не обяда. За обяда със сигурност намираш някакви хора около тебе, нали, дето работят или whatever, и има с кой да излезеш на обяд, особено пък ако си някъде на центъра, дето се вика, може да излезеш всеки на обяд, защото има хора там. Иначе замързала и аз съм супер мързелив, Мишо. Разликата между това да си работиш по свой проект и това да работиш по някакъв там, като ти плащат, е, че като ти плащат, ти е гузно. И такъв, да, единия ден няма работиш. Да, втория ден няма работиш. Обаче на третия си викаш, дейба, в смисъл, трябва да имам работа. И всъщност, overall, в един момент почваш да работиш и работиш всъщност повече, отколкото като работиш в офис. Защото в офис ти си там и на практика си свършил работата, нали? Нещо Докато се появил, всичко е наред. ми да, щом си там, нали, отчиташ дейност. Да. Докато като си вкъщи, това не минава като извинение, не ли? Защото това, че си пуснал компютъра, ми то винаги си пуснал компютъра, той работи 24 часа, нали? Да. Така че трябва всъщност да свършиш някаква истинска работа и overall свършваш повече работа. А иначе за coworking space-ове, аз само искам да кажа, че да, готино от време на време, обаче време се наложи да отида в Пловдив. Това лято ли беше? А няма значение, това лято. И там аз съм живея при родителите ми и съответно имам една стая там, те са ми оставили някаква матика в полурифатската жега и викам, тук не мога да се работи. Не, още на първия ден викам, тук не мога да се работи. Отидах в един co-working space, дето то хакафе в Пловдив, дето сега не знам, те може би, защото не са го регистрирали като co-working space и така нататък, мога да оставиш колкото пари искаш за деня. Нали такова, смисъл, donation е. Обаче пак беше забавно, защото отивам за един ден и някакъв пич, един пич ме заговори, Данчо, който сме учили от първи до трети клас. Нямах идея как ме позна този човек. Аз първоначално А въобще не ти можах да го познай ли позная. го? А, Ти си толкова не, по-дебел. първоначално не го познах, после малко след като поговорихме го познах. После втория ден отидах в BizLabs, там пак беше забавно, защото видях там Боян Вожда, един Боян и някакви други колеги от Пловдив, нали, ходих да хапна. На третия ден викам, кой е хол co-working space, да хол направя някъде да пия бира. И се забих в котка и мишка и цял ден пих бира. И в 4 следобед се напих супер много и викам, аз си хода. Нали, се разболях. Но мисълта ми е, че беше супер забавно всеки ден, просто беше на ново място. И то беше с тотално нови и различни хора. Дори първият ден беше забавно, защото се изпотих като куче, седях без дрехи и просто не можех да... Беше брутална же. Но да, мисълта ми е, че някакво такова, като нямаш офис, нали, или като нямаш фиксирано бюро, а може да не е офис, нали, дори в coworking space ти на всеки път, като отидеш, ти сядаш на различно бюро, ако не си на фиксирано, говориш с различни хора, те има и други хора, като теб, такива свободни електрони, де сядат. И като цяло е супер забавно. Да не говорим, че можеш да се забиеш в Starbucks, за да прекараш там 2 часа, нали? Е, аз имах. Аз защото имам страшно много митинги постоянно. И това ми беше малко проблем, нали? Защото аз като. Основно на колегите ми беше гамно, защото нас, нали, като почна да говоря, от всяка се чуят някакви хора. Нали? Беше трудно да ме разберат. Ама. Да, и аз го изпитах това в лаба, всъщност, че беше доста забавно. Добре, какво мислите за. За каква компания трябва да се работи? За продукт компания, която си има там собствен проект или за сервис? Защото аз през годините, всъщност последните 3 години работя за продукт компания. При това съм работил само за сервис компания, за аутсорсинг компания и така нататък. Определено за продукт компания е много по-яко, според мен, не знам. По-яко е, обаче, Ти значи аз омръзва? работех 3 години някъде и накрая, и въпреки че това беше най-якото място и като атмосфера, и като проект, по който съм работил, накрая като ми заредеше началната страница на проекта и ми ставаше лошо вече. В смисъл, просто не беше тегаво. Може би, ако може някой да работи в
по-голяма продукт компания, като примерно Microsoft или Google или за български стандарти, да кажем, както беше Telerik. Може би не е толкова зле, защото едновременно е продукт компания, също е повече от един продукт и може да, да кажем, да сменяш екипите и самите продукти са по-големи, нали? Така че имат повече неща, които се засягат и може малко да се преместиш, за да не ти умръзва толкова. Но определено, значи, напуснах с ясно съзнание, че е най-якото такова, нали, което, нали, реално някакви шансове да, да намеря като проект и атмосфера в офиса. Го напуснах, защото просто не, до тук ми, догоре ми беше дошло от проекта. Нали, просто, и не, че беше толкова лош проект или безинтересен, изобщо не, просто като го видя и ми ставаше досадно на третата година. И да, и проекта беше, той беше от много години разработан, примерно 10, но, но сравнително малък мащаб, т.е. Нямаше къде толкова да се преместиш вътре в продукта. В смисъл, ние бяхме, да кажем, 5 човек и, нали, девелопери. И няма какъв, няма място в продукта, къде да се, да се преместиш, да правиш нещо различно, нали? Може би, ако е по-голяма компанията, най-идеалното е компания с повече един продукт, нали, продуктови. И да, да си програмист под найем или да компанията да ова продуктите, по принцип е по-лошо, но се сменят и не ти умръзва. Така че най-дем го решава този проблем, като сменя компаниите през 2 години, така че... А то не е само той, аз... Абе, аз предимно през една даже сменям, ама, ама имам 2 рекорда за по 3 години, да, в смисъл. Но, но и аз съм, между другото, съм съгласен с Мишо, аз най-яката компания, в която, съм работ... която работих, беше продуктова, беше прогрес тогава. Факт е, че на мен се повдигаше заради .NET, не само заради проекта, но аз много малко се задържах всъщност година и половина, където за година и половина доста пъти ме смениха и беше доста динамично и беше по принцип забавно от като работа и като всичко, и като екип, и като всичко. И, и мен реално повече ми допада да работя в продуктова компания, тъй като някакси повече, по-са важни какви хора се взимат и, самите, и в самите хора се инвестира. Докато, т.е. прямо в прогрес, първо интервюто си беше супер. Хората, които бяха там, всички бяха някакви мотивирани да го работят това. Всички работиха с някакво желание и помагаха на другия. Имаха, имаше въобще цялото това, то не беше точно синергия, дето, то беше малко като хаос и никой не те ръководиш, никой не ти кажеш, това трябва да направиш утре. Нямаше някакъв фиксиран срок, обаче така хората сами се пушваха как да работят и всъщност това е единствената компания, в която съм правил овертайм, без да ми искат овертайм. В смисъл, никога не съм правил овертайм, дори да си ми иска да де. Но, но там съм правил овертайм, просто защото е така, хората ти гласуват супер много доверие, както да работиш ремоутли. Отивам в 10:30 на работа, тръгвам си в 6 днеска, никой не ми каже, че тръгваш в 6, нали? Утре се до 7:30-8. Нали? Всичко е някакво такова, окей, ако работата се свършва, нали, и върви, всичко е наред. Никой не те микроминижира, нали, такова, както е в аутсорсинг компания. Докато в аутсорсинг компанията за мен е... Аз не мисля, че това е задължително, между другото, в аутсорсинг компанията да микроминажират и така нататък. Абе, най-малко трябва попълваш някакви тъпи таймшитове, човек, в които трябва да си пишеш какво си правил, дето е пълна мизерия, дето всеки, в смисъл, се чучиш какво да, абсолютно какво да раздуваш, всички аутсорсинг компании са така, защото някой значи, от аутсорсинг това ти казва сега трика с тези таймшитове. Трика е, че никой не ги чете и на никой не му пука. И така че пиши, ако искаш най-глупавия таск, си го пиши за 8 часа и изобщо никой не му пука. Разбираш, това е някакъв... въпроса... Така е. Обаче пак трябва да намеря тъпия таск, разбираш се? Защото аз, примерно, понеделник, вторник, сряда не се сета да попълвам и оти стане петък и всяко правих понеделник. Гледам си в гид. Забрал, кой си правил добре. Това, нали, съм къми... това съм къмитнал. Ай, пише хубаво, един същ таз за цяла седмица. Никой не му пука, нали? Това ти се опитам да ти обясня. Да, да, да. Ни, предишната ми работа беше точно така аутсорсинг компания и имахме един там таз такъв, дето беше, се казваше No Speaking. И тогава в него се включваше примерно гледане на туториали, нали, се, нещо учиш, нали. И като не можеш нещо да се седиш, ай, пиши го, той е там, че 2 часа си чел примерно нещо, нали.
Да, ама самия, самото нещо трябва да пишеш каквото и да е. Да, дори да ти отнема 10 да. Секунди, ти се демотивира за години, човек. В смисъл, да, нали, на мен, супер зле. И отделно в тия компании, първо, аутсорсинг е супер, ако искаш да правиш пари. Нали, не казвам, че е нещо лошо, аутсорсинга плащат повече, защото обикновено чарджват повече. Сервис компаниите пак до някъде става, защото те те чарджват на човек. Примерно там 330-350 евро, няма значение колко взимат за тебе, те чарджват на човек и могат да ти плащат добре. Проблема обаче и в двете компании е, че работиш с... И ти си демотивиран, ама работиш с супер демотивирани хора. Работиш с хора, дето... В смисъл, да. По-добре да не значи... пишат код. На мен ми се случвало да работя с хора, дето пич, ако не пишеш код, по-добре върви, отколкото ако пишеш код. На мен ми се случвало да изтрия... Аз съм продуктови компании съм срещал такива хора. Смисъл... Ами да, защото те са били някакви аутсорсинг хора, които са събрани, които не са екип, които не са израснали плавно. Събрали са 5 човека, пишете. Нали? Няма как да стане това. Аз не съм забелязал такава някаква така зависимост в качеството на програмистите. Обаче друго има, по принцип проекти, които пристигат в аутсорсинг компании и такива, дори и не дето работиш по продукта като част от екипа на клиента, ами продукта е даден в компанията да се разработи примерно за 6 месеца или нещо такова. Дори да няма таймшитове, продуктите имат свойство да са много по-скучни като самия продукт и да изискват много повече усилие и време да се разбере бизнес логиката на проекта и защо го правим този проект. Примерно някаква, да я знам там, счетоводна програма, някакъв софтуер за да се водят там медицински, да я знам, картони и някакви такива прости. И ти трябва да го разбереш това и това е досадно, защото теб не ти пука за това. А пък ако дори това да е продукт, който се разработва в една продуктова компания, тебе ти отнема 6 месеца да го разбереш това и останалото време за теб това е продукт, който ти го разбираш. А пък в аутсорсинг компаниите и компаниите взимат много продукти, ти го тъмън го разбереш това, той проектът приключи, идва следващия и така нататък и пак трябва да разбираш някаква скучна логика. И никой не си дава хубавите, интересни проекти и идеи, нали, за да знам, нова социална мрежа или да знам какво, никой не си ги дава за аутсорсинг. Ами си ги, нали, си правят компании, си ги правят като продуктова компания и затова просто проектите в продуктовите компании имат тенденция да са по-интересни като проекти. Ма то има и друго, да, това е така и си много по-мотивиран, но има и друго. Ти като отиваш, примерно, аз като отивам да работя в продуктова компания, мен ще ми кажат какъв е продукта. И примерно като ми кажат, че продукта е за някакви медицински и някакви лекарски работи, кажа ми не, нема кефи. Или счетоводен софтуер, ще кажа, пичове, аз съм учил счетоводство. Няма земя, на която да се занимавам в счетоводство. Нали? Тоест, аз ще избера това, което не се мен би ми харесвало. Докато като отидеш в аутсорсинг или сервис компания, единия проект такъв, единия проект друг, и ти идиш, ще седиш него демотивиран, дори да опитваш да го разбереш, пак си демотивиран, и да ще напуснеш и ще дойде някой, който ще дойде след началото на проекта, който пък хепте нищо не знае за проекта, и стане бах малко. Аз съм съгласен с всичко, което казвате. Сега осъзнавам всъщност защо в момента, където бачкам, ми е още, нали, интересно, защото често самия продукт ми е много интересен и така го приемам при сърце. Ама не забелязвате, казвате нещо друго, че моя експириенс преди с сервис компанията или топ де сервис, де аутсорсинг малко смесено беше. Чисто техническа гледна точка, все нямаше време за тестове, все нямаше време за, примерно, за да си направим яки deployment процеси, все нямаше време за, нали, дай сега ще вкараме този фреймворк, защото, нали, ще работи по-добре, нали, не, дай сега ще ползваме това, защото вече сме го ползвали 20 пъти, нали. И чисто технически имаше супер много ограничения и аз, примерно, много се дразних, че искам да правя някакви неща, обаче няма време, няма бюджет, нали, за това и се ги режахме тия неща. Докато сега при продуктовата компанията, нали, точно пък обратното, там пък точно се инвестира, нали, точно в такива процеси, защото е long term, нали, и хората гледат да го напишат както трябва. Тъмене това ми беше най-голямата болка при това. Имаше ги всичките неща, нали, че... Примерно имаше хора, които ме демотивираха, нали, всичките неща ги имаше, нали, обаче действително най-големият проблем беше, че
просто нямаше време и пари да се вкарват някакви неща, които мен точно пък ме вълнуваха. Ама ти го каза, long term, не е казано, че може да си в аутсорсинг пак long term проект и тогава ще има пари, ще има време и за тестове, и за deployment процедури, и за документация. Но ти го каза, трябва да е long term проект, независимо дали си аутсорсинг, независимо дали си като проект, сервис проект или продукт, трябва да е long term. Ако е по-малко от 3 години, със сигурност няма да се правят тестове или ще са slow priority. И със сигурност, ако някой не е казал, искаме едикъв си деплоймент и всяка седмицата, няма да се инвестира в деплоймент процедури. Просто, нали, важно е колко голям ще е проекта като време, а не толкова като хора. Защото дори да сложиш 50 човека в проект, дето е за 6 месеца, нали, със сигурност никой няма да прави тестове, още дето ще чуеш кой какво ще чупил. Да, може би такъв е моят опит. Просто, че проекти, които идваха, най-дългия проект може би да е бил примерно за 6 месеца. Всичко друго беше... В повечето случаи дали бяха за 2, за 3 седмици някакви такива промо-сайтове на нещо си там, нали? И то умира. Или примерно някакво... До тогава беше много модерно, нали, тия флашовските истории. Примерно направиш някакво демо, те запишат го на някакви дискове и разхвърлят го там 50 диска на някакви хора и това е, нали? Ама... Е, да, то за такива няма. Но иначе това, което каза за домейна, аз съм осъзнал за мен, че като отида някъде на работа, и винаги, абе, първо трябва да отида на нещо, което ми е интересно. Не? Ти кажеш, сегашният ти проект е интересен. Факт. Обаче, техническата част до някъде пак ми е интересна. С други думи, ако технологията са правилни, една година съм окей, докато ги науча тях. Обаче след това се демотивирам и чао. И това, което съм установил за мен е, че трябва хем домейна да ми е интересен, хем технологическия стак да ми е интересен. И случайно, преди 5 години, заради това, че може би съм учил търговска гимназия, се оказа, че ретейл бизнесът и въобще e-commerce ми е интересен. Имам някакъв бъг, бе. Интересен ми е e-commerce по някаква причина. И като цяло, дори да е с скучни технологии, някакъв проект, и с скучна платформа, и whatever, Пак няма да напусна, така да скажа. Или в смисъл, аз даже с една скучна платформа работих 3 години и нещо. Мисля, че това ми е рекорда на най-много на работа. Просто защото домейна ми беше интересен. Но според мен трябва поне едно от двете да ти е интересно, ако не и двете, за да стоиш и за да си мотивиран, и за да правиш нещо, и за да искаш да имаш тестове. И там, между другото, правихме клиентски проекти, от които най-дългия беше една година, но компанията нямаше нищо още с България. И всеки проект имаше тестове, всеки проект имаше UX разписан, всеки проект имаше дизайн поръчан, направен и изрязан от друга компания. Къде и всеки това, проект беше... Ами в Холандия. Компанията беше в Холандия. В момента отварят офис в България, между другото. Както е, те там са поразцепиха малко на различни компании, но офиса в България се казва For You and Your Customers, и тъй като компанията се казва For You and Your Customers, и тъй като знам, че хората, които бяха в една компания, са тия, които са и сегашната, предполагам, че сегашната е даже по-добре. Тъй като старата компания малко почна да расте прекалено бързо и още те разцепиха на две компании. Едната стана тази For You and Your Customers, другата беше нещо като сапорт на стари проекти. Но е, сега отворих офис в София, доколкото знам са 2 човека още, само в София, но и въпреки, че ползват една платформа, която е тромава, самите процеси, които не бяха никакви процеси от повече от 5 стъпки, нали? Някакси всичко беше супер добре изпипано и даже не мога да обвина, че е било, примерно, project manager виновен, защото ние сме работили дори с външни project manager. Мисля, е така, не имат някакъв консултант за project manager. Най-добрият project manager, с който съм работил, беше един германец, който беше просто контрактор. И просто някакси компанията знаеше да цели качеството, даваше време за изпълнение и беше много скъпа. И съответно, примерно, проект под половин милион евро не е имало, нали? И това съответно ти дава времето за... Дава ти мотивацията, дава ти времето за тестове и така нататък. Да, аз предполагам, че
В този случай е зависело просто от хората, които бачкат там, нали пък то да намериш четвърти хора нещо време. А ти, някой спомена интервютата, искам да насоча малко разговора в тая посока. Какво мислите за... Участвате ли в такива процес? За набиране на хора, за... Питате ли някакви хора, измъчвате ли ги там с някакви въпроси? Случва ли се скоро? На мен скоро не ми се е случвало специално да на интервюта да такова. Случва ми се преди, но скоро не ми се е случвало, но за сметка на това ми се случва стажантите са при мен. Първо имаме, значи там където работя, чай до още до кога съм, до 23-ти са вода на работа там, отутре съм в платена отпуска. Но както и да е, там в принцип не платен стаж взимаме хората и по принцип сравнително рано, примерно да кажем първи-втори курс от университета и те нищо не знаят обикновено и всяка следваща година и всяка следваща итерация става все по-зле и ги уча на първо програмиране. Като накрая последната стъпка, зависимо от това колко често идват, защото те си ходят в университета и така нататък, накрая ги пускаме в някакъв проект, който първо с source control и така пълен web проект, нали, с ASP.NET и слагам част с SPA application, примерно администрацията или нещо такова. И ги правят на групички от по двама-трима, както се прави и после избираме кой да наемем. На мен това ми е така, в скоро време, преди съм участвал и в интервюта ми се е случило да участвам за нали, истински хора за наемане, истински хора, дето могат програмират вече. Истински хора. Дето ще ги учим, да. Истински хора. Но те, нали, те трябва да ги правим хора сега, нали? Още не се става. Да, аз не съм правил толкова много интервюта, колкото съм ходил по интервюта, но интересно беше, че всъщност Телерик, както казах, много инвестираха в хората и мен, когато ме направиха тимлид, минах през някакви тренинги, включително и тренинг как да правиш интервю и така нататък. И това, което беше много важно и което съм съгласен, че е супер важно, е, че дори човека да не е истински, трябва после той да се тръгне с някакво удоволствие. Доволен от самото интервю и пак да кандидатства дори да не го вземеш. И това е всъщност нещо, което общо зато аз стрема, т.е. дори да вече човека издиша, нали, сега няма му каже, пич не ставаш. Докато ако аз съм от другата страна, ще ви каже, пичове не ставате, нали, на Playtech им казах, нали, че няма смисъл, защото не мога да се сбием. Няма човек, като иде на интервю с Найден, как няма да стане работата? Той ще се спука от смях там и ще иска да дой пак. Еми, това е начин, но идеята е хората да научат нещо и всъщност това, което... Не знам това откъде дойде, аз обикновено го казвам, но не беше моя мисъл, че интервюто е като първа среща, нали? Мисъл, ти преувеличаваш и другия преувеличава, но важното е да се харесат. Това е... И съответно факт е, че и двете страни преувеличават, и двете страни се представят в някаква малко по-добра, как го кажем, по-добър ъгъл, отколкото са. Но е важно да не е много по-добър, и е важно не, да не се лъжат. И е важно и двете страни да стринат с някакво такова добро впечатление от интервюто. И аз, честно казано, в Тедерик съм правил тренинги, в Scale Focus съм влизал няколко пъти на интервю просто по заместване, защото нямаше кой да влезе. Даже едното момче после беше питал, като му предложи работа в на Найден екипа, де ще съм. И те му казвам, той Найден екип точно няма, нали? Защото той реално не отговаря за проектите, как се разработват. Ма да, в един проект ще те двамата. И при нас в Nemesis, аз всъщност, нашата компания се казва Nemesis, сайта ни е Nemesis.io, там има много интересен хайринг, който дойде заради Мишо, между другото. Мишо беше разправил на времето за някакви... Дето им беше казал, покажете ми кода или нещо подобно. Какво? И те не му... Абе, беше казал, при някакви беше ходил, дето новата бяха на кефили, обаче кода им щял да е много гаден и се чудил дали да ги питаш да ти покажат кода. Преди това. Още, може би е било преди 6-7 години, не знам за коя фирма е ставало дума. Ма беше някой спомен, човек.
Обаче аз съм го запомнил и при нас, всъщност това мисля, че е най-супер правилно. И при нас хайринга беше в стил няма интервю, ако някой изяви желание, аз му разказвам каква е компанията и му даваме сорс с два бъга. И общо взето той се мъчи колкото се мъчи да ги фиксне. Показва ни как ги е фикснал, ние му плащаме часовете, които е загубил и ако на нас ни харесва как ги е фикснал, му предлагаме работа. Тоест при нас беше такъв странен хайринг процес. А защо всъщност можехме да си го позволим? Ние, платформата не е open source, но има платформена част и има един уебсайт, който е разработен с тази платформа. И уебсайтът така иначе го даваме на клиентите open source. И всъщност ние даваме целият този уебсайт. Не че другото не може да го декомпайлнате. Всичко може да се декомпайлнат. Но този уебсайт, той така иначе си е open source и някакви бъгове. Примерно тук wishlist-а не работи. И може да са различни, зависимо от това какъв е човека. Нали? Но да са някакви, които... Един такъв по-лесничък и един дет трябва да се порови и да попсова. И като цяло, нали, много повечето хора или не могат да се справят, или примерно се справят за супер много време и примерно казват, аз тук загубих 10-15 часа и ние what the fuck, смисъл 15 часа да опреш някакъв бутон само с jQuery, примерно, и дето вика някакъв контролер или whatever. Но... Да, но имаме попадения. В смисъл, имаме попадения, дето просто са започнали така и сме супер доволни. Също така и ние ползвахме фрилансери за... Имаме и конзоли, които бяха на JavaScript. И ползвахме фрилансери, защото ние не знаем JavaScript. А пък и те бяха писани на AGGS. Не знам ти да си ползва AGGS. Ползвал съм го да, и вършено. Ами да, ние затова ги заебахме и сега новица на React, но тогава ни трябваха хора с AGGS и още за тия конзоли директно даваме на някои някакви два бъга, дори да не го вземем. Ние сме супер, супер файн, защото той фиксал два бъга, нали? А, не това може, е гатичита, да. Ами не, ние му плащаме часовете и всъщност, нали, даже но ние питахме по колко на час искаш. Тоест, нали, на база на заплатата му. На каква заплата? Ако той каже, искам 4K. Приемаш един пич, дето искаше 5300, май каза. И съответно той губиш там, загуби някакво време, трябваше да се тъпне едни неща на Angular 2. И съответно ние дори не ги ползваме, но му ги платихме там. Той доста дни беше загубил. Може да ето разделяме там на 21 работни дни на 8 час, колкото ти излезе, нати. Даже и такса, дето се вика, не дължиш, в смисъл, данък не дължиш, защото... Чиста работа. Да. Това е много интересно, може и да го открадна, защото ние имаме някакъв код, дето какво и да го види някакъв голяма работа. Но съм забелязал, че при нашите интервюта, като мине интервюто, нали, този момент, в който ние питаме, нали, там някакви неща, накрая на интервюто винаги има един въпрос, нали, сега, я кажи сега ти какво ще напиташ нас, нали, какво те интересува. Нали. И всъщност забелязах, че аз и един друг колега си правим, така оформяме си мнението за конкретния кандидат на база на тия въпроси. Нали. В смисъл, взимаме преди това, което е казал, нали, през цялото интервю. Обаче накрая, като го видиш какви въпроси задава, нали, и разбираш някакси на какво ниво е. Нали. И обикновено хората питат, нали, за... Примерно, имаш някакъв, дето питаше за супер, нали, такива по-елементарни неща. Имаш някакви пичове, дето стигнаха до, нали, как ползваме докер, примерно, някакви такива. Което си говори за техния опит, нали, ама това с кода е приятно. А, не знам, аз по принцип никога не питам такъв въпрос. Защото и аз никога не задавам въпроси на такъв въпрос, защото аз съм ги задавал всичките по време на интервюто. Всъщност на мен е повечето ми интервюта. Ако някой има 30 минути да ми прави интервю, вероятно 20 минути аз ще говоря. Тоест, няма да има какво да ме пита. Ще кажеш всичко. Същия запис. Да, а не, мислята ми е, че аз ще питам някакви неща още в началото. Какво сега, откъде накъде той ще е първи? Аре, аз съм се разкарал там. Той ще ме пита, ще ми загуби времето и първо ще окаже, че примерно нямат. В смисъл, нямат QA и добре. Той седи в неговия офис. А? А той седи, да, в той неговия офис и се разкарвала. Да, аз съм се разкарвал да ме питат. И обикновено на мен не ме питат на нещо да питаш, защото аз съм питал всичко. Ама факт е, че на времето, като не говорих толкова,
обикновено питах за процеси на този въпрос, защото обикновено не се споменават въобще процесите. Или въобще решаване на казуси, или решаване на проблеми в екипа, или позиции в екипа. Обикновено това питам. Какви са хората и на какви позиции, и какво правят в този екип? Нали? Има ли двама QA, има ли DevOps човек, или има админ, който нищо не мога да прави, освен да инсталира Linux, трябва аз да му инсталирам всичко отгоре. Тоест, общо взето, питам някакви такива въпроси. Е, тук вече ти почваш да ги изпотяваш ти от срещане, защото те като, да, като усетя, че нямат QA човек, примерно, нали? Тогава става лошо. Аз съм ти изпотил преди това, като ги питам, кажем, какво искате да кажете, че сега в последния момент трябва някой да оправя билда, защото разбираш и QA-те не могат да се пръснат билд, докато има някакви проблеми и бъгове, нали? Супер демотивиращо и пълна анархия, нали? Ако си пишем в студентския софтуер, окей, ама... Мале, и директно скаш им каже... Да, аз мисля, аз съм по-лош на... Тебе няма да те интервюрам тогава. Аз съм по-лош като хода да ми правят интервю, отколкото аз като правя интервю. Защото аз като правя интервю такъв, нали, съм по-скромен, малко се подсмихвам от време на време, като кажат някоя тъпотия, нали. Обаче като отида аз го правя, ако ми кажат някаква тъпотия, ще им се смея в лицето човек. Смисъл... Не, че съм много прав, ама просто като кажат някоя глупост, която съм крайно против, нали, просто... Но... Аз още не знам най-ден как някой го е наел на работа. В принцип. Защото да не говорим, пък че сменя работа. За това. Защото много пита. Явно за това. Абе, аз те не мога да питат. Не, бе. В смисъл, аз между другото пък насякъде, където съм бил на работа, даже на някои места съм се връщал, всеки път съм се казва да е, в смисъл, ако нещо да се върнеш, и аз всеки път е имал вариант да се върна. Всъщност, ако Телерик не бяха прогрес и си бяха още Телерик, би имал шанс да се върна някой ден. Защото това е била най-яката фирма, най-яките хора, в която съм работил. Нали? И... Не знам, той е малко... Не знам и аз. В смисъл, всичко си е до хората. И до някакъв такъв... прямо тях начин на говорене или whatever. Примерно аз Тедерик почнах, защото аз съм джавар. .NET, пълен шит. Обаче Николай Дач, който беше тогава на интервюто, той беше супер open към Java неща. И към out.NET community, което беше още живо, нали, тогава вече не е. И аз това ма на кефи. В смисъл, че това е някой, който няма каже, няма ползвате Lucene или Solar или не знам си какво, защото е на Java. Или няма ползвате Elasticsearch, защото е на Java. Или няма ползвате Redis, защото е на C. Нали? Ще ползваме само .NET неща. И това до някъде беше готино, защото си викам, ето, ще мога да ползвам половината, значи, от нещата, дето знам. Какъв комплимент, ако слушат колегите от Телерик, най-ден би се жертвал да пише .NET за вас. Представете ли си, тая върховна аз мъка. Аз си жертвал година и половина. Не е върховна мъка. Година и половина се е жертвал. Това е за, нещо, като да му отрежете единия крак. Абе, не. .NET не е толкова зле. Обаче, две седмици писах PHP, това беше пълен ужас. И за съжаление, около месец ми се наложи да пиша на Objective-C. И PHP-то и Objective-C-то беше в там на някаква една бивша фирма, но той някакво вече не работеше там. Така че това беше жертва. Естествено, напуснах след това. Но .NET-а беше сравнително търпим, а пък и за мен беше супер хумористично. Нали? Аз като видя нещо написано, било то от Microsoft или не от Microsoft, нали? Просто се смее. Такъв, като тия на конференция, хората се чуват какво е Design Patterns. Нали? Такъв, мога да им се подигравам открито и дори не ме разбират. Човек, отивам на... Значи, това се случва на последния Dev Reach. Всеки знае какво е дизайн патърн, може да не знае никакъв дизайн патърн, обаче всеки знае какво. Да, това е, но заеби дизайн патърн. Отивам на последния Dev Reach, който се състоя, защото тогава бях Телерик бяха организатор, викам, айде отидат. Нали? Бях чул, че Dev Reach е много як. 2000 човека имаш тогава, нещо такова в София Event Center, и отивам на някаква лекция за инвършен в контрол, ама не знам как беше озаглавена. И то пич, който беше лектора, който промотираше предимно Microsoft Unity, не знам дали е живо, това няма нищо общо с това за игрите, нали? Това е инвършен в контрол контейнер, такъв. Dependency Injection контейнер. Той
пита колко в залата ползват въобще Inversion Control. Квото и да е. Spring.net. Как се казваш това? Кесъл ли беше? Имаше едно Ninject, имаше някакво. Имаше едно Ninject, не, защото не са нинджи. Трима човека в зала с поне 300 вдигнаха рак. Тя ги е било срам просто да си... Да, бе, аз... Но, аз така, как ще ги срам? Слушай как се прави. Когато си на конференция и когато искаш да получиш някакъв отговор, задаваш въпроса така, че да излезе, че те, дете ни дигат ръка, са за тебе. Колко тук не ползва Dependency Injection и пак взимат дигат трима, разбираш? Да. Обаче беше абсурдно... Не, бе, виж, щях да съм съгласен, ако бяха дигнали половината. Или ако бяха дигнали 25%. Ако дигнат 3 от 200, аз просто бях потресен. И, и съответно, следва просто... Следва просто... Дори че не знаят какво е. Не бе, не казвам, че не знаят какво е. Въпросът е, че следва просто лекция със сигурност си била полезна за много хора, но, но като цяло нивото, като изключим една от, някаква C++ девелопърка от Microsoft и откъде беше, нивото беше много зле. На, и на лекторите. Докато, не знам сега, в момента не съм ходил на .NET презентации, Мишо, ти ще кажеш .NET конференция, не знам дали има в България. Скоро не знам няма. Кой е нивото. Тая последната година не е имало нещо, което да е с фокус на .NET. Но дори, то между другото, дори тогава за тот DevReach, който говориш, те половината неща бяха с JavaScript, да. Защото Telerik тогава вече се преквалифицираха в JavaScript компания. Факт, имаше и C++ нали, на тая ККК, там Кейт ли, как се казваше? Да, да, тя беше много добра лекция. Кейт, каква беше, верно. А, ама тя, тя да е много голяма, да. Ама тя, тя да ще замери някакъв голям гост. И... Но, но както и да е, та... не беше толкова зле, беше изключително забавно и беше най-забавната работа, която съм имал, въпреки, че не играх StarCraft на работа. На три места съм играл StarCraft на работа. Добре. А, понеже вече така, аз най-безцеремонно ще трябва да да прекъсна. Става вече един час. А, приказваме, не можахме да ми даже и половината от нещата, за които исках да си говорим, но нищо, ще направим, ще направим втори епизод. А, за мен извода от, от нашия разговор е, че навсякъде може би хората са най-важни. Ако хората са такива по-читави, се получават нещата. А... Да, ама той и да имаш сравнително слаби програмисти, ако ти е подредена, в смисъл да не ги промотваш само, защото имат стаж, пак става добре. Защото много, много често се промотва и дадат отговорност само защото имат стаж и са присъствали дълго време и тогава става зле. Иначе няма нищо лошо в по-слабите програмисти, дето не знаят какво е Dependency Injection, ако нещата са подредени така, че те да могат са полезни. В случая, между другото, аз бях слаб, само да кажа, бях слаб програмист. Ме, в... С .NET не знаех... Бакво е, с .NET не знаех нищо. С .NET, нали, една година стаж, мисъл преди една година, бях писал Hello World и тогава те на мен ми предложиха да стана Team Lead. Съответно имаше много хора с много опит в Телерик, които можеха да бъдат тимлид. Даже тимлид. Даже имаше едно момче, което каза, не, той не може да ми е тимлид, той не знае .NET, не знам какво. И той не, той не беше отиде при Тишо, там те щяха се сбият. Както и да е. Но в неговия екип отиде. Защото не знаете кой е Тишо за това. Но както и да е. Но знаете Тишо, защото Тишо с много години ставаш там мало. Отиде при него. Но аз даже им казах, викам, ако искате да направите него, мен не ми пука дали ще съм Team Lead или не. В смисъл, аз се навик да бъда Team Lead, защото ще пиша по-малко на C-Sharp, нали? Така че е win-win. Почти говори това най-то. Но факт е, че в Телерик не се промотираха хора, просто защото са седяли на стола много време и вече им е изпотен, нали? И трябва да им сложат друг стол. Вършат нещо полезно. Да, аз съм междуто на мнение, че може човек да няма абсолютно никакъв опит с някаква технология, нали, ама пак да бъде тим лид в тим, който се занимава с тази технология. Примерно по проста причина, че той е решавал примерно сумати и проблеми да кажем в някаква по-сходна среда и вече има мега опит, нали. И е въпрос просто примерно на някои месеца да навлезе в нещата и да си бъде на място. Не само това, аз точно оня ден обяснявах на един от така по-младите програмисти, дето тъмън беше минал през тази програма за джуниори, доста кадърно момче между другото.
Тъмън му обяснявах какво е, що е то да си синьор програмист или тим лид, нали, то в някои компании спорно, нали, се смесват. Викам, нали, синьор програмиста трябва да си пази проекта и да има самочувствието, нали, че може да си защити тезата, и когато бизнесът дойде и поиска един фичър, който, да кажем, ще скапе технически проекта значително, нали, в смисъл имплементацията му изисква да се скапе архитектурата по някакъв начин така, или нещо в този стил, или е много сложна за много малко валю, тогава един синьор програмист трябва да каже, че този фичър е много скъп от техническа гледна точка и демиджа му ще продължи през годините, и да предложи някакви алтернативни имплементации, нали, на този фичър, който да не замърсят толкова проекта. И, нали, съм забелязал по-така или хора с по-малко стаж, или хора, които просто не стават за Team Lead. Нали, не си, в смисъл, той може да има много стаж и каквото дойде он я каже, ми ще правим. Нали. И няма, и проектите се замърсяват с едни глупости, нали, дето имат много малко валю, а са много голям damage, много голям бърдан върху кодбейса. И значи, добрият Team Lead трябва да може да си пази проекта от бизнеса, и понякога бизнеса ще побеждава и ще каже, че много е важно този фичър да бъде имплементиран точно така. Но много често бизнеса изобщо не знае, че този фичър може да бъде имплементиран по-просто място. Мен ми се е случило да кажат, ма той така ли може, ми направете го така, нали? Примерно по-просто. Това начин. Си е съвсем друг скил, според мен. Ами това е скил, който трябва да има Team Lead и дори синьор програмист, според мен. Да, но той не зависи от това колко добър програмист, за колко. Да, именно, ама затова ти казвам, че е окей да сложиш някой за Team Lead, който не е писал на тази технология, да, защото да. Той ще оцени, нали, че този фичър е много-много скъп, поне по начина, който го предлагате, и ще почне или да рита срещу този фичър, или да се опита да го промени така, че да е по-лесен за имплементация. Защото от една страна бизнес идеята иска някакви фичъри и си ги смуква от пръсти, от друга страна ние трябва да защитаваме кодбейса, защото ние сме от другата страна. И да, те имат последната дума, ама ти трябва да се опиташ да ги убедиш, че може би това не е най-добрият начин, или че да имат те идея колко точно скъпо ще е това нещо. Абе, добре защити хората като мен, обаче всъщност истината беше, че може би мен му повичих, защото говоря много. И просто не искаха Team Lead, който не говори или който е некомуникативен. Така аз просто, защото много говорих и съм комуникативен. Да, това е и предполагам, че може би в смисъл не беше толкова, това, че казвам не на всичко си е факт, но не беше толкова заради толкова дълбок анализ на кой може да бъде Team Lead и кой не. Добре, аз само последно да кажа, че тъй като няма да можем да пуснем вероятно варненски евент супер скоро и супер веднага, сайта на Java User групата е JukeBG. Джук като кана, някой каза, че даже е затворна, но както е. Juke.javausergroup.bg. И там въобще ще се появи някъде на евенти, още на първа страница и горе има в менюто евенти, ще се появи въпросния евент. Добре. И така. И мога да пусна линк към BG Juke мейлинг листата в Google. Там има тема за въпросния евент във Варна. Ние всъщност ползваме мейлинг лист. Защото някои хора не ползваха Facebook на времето и затова не се подвизаваме във Facebook. Абе, виза, с тия мейлинг листи. Добре, да. Прати ми го, ще го добавя със сигурност към подкаста, който го качвам на някои места и пиша на някои места и става много сложно. Добре, ами да кажем чао тогава на драгия слушател, защото може да е само. Само един, да кажа, знам. Преди да кажем чао, кажи преди да кажем. Вече в 1 час и 7 минути много ти се смях, като каза, че ти искал да ги направиш по 20 минути. Буквално се хилих на глас да послушаш. Ами, гледай какво стана. Час и 10. Говор и чао. Добре, ами да кажем вече чао тогава. Чао. Чао.